това място е събрана не само история от 7000 години до днес, но тук за последните 3-4 години са събрани усилията и на държава, и на европейски фондове, и наши усилия, и на всички хора, които се занимават с управление в тази държава. И понеже днес е един прекрасен ден,